Спри, бе! Спри да живееш за чуждото мнение. Това е твоя живот. Не можеш да го замениш, не можеш да го продадеш. Можеш само да го промениш или да го преебеш. Смяташ ли, че ми пука дали чичо ти Колю ще ми напише коментар от сорта? Ама виж се, бе, кой си ти? Голям си селяндур. Да, от 1 година живея на село. В планината, в гората. Див селянин съм си. Извинявам се много, че не живея панелка в Люлин. Много ми е гадно, отвратително ми е. Събуждам се до най-красивото същество на земята. Излизам на двора да си изпия кафенцето с гледка към планината. И ми е толкова гадно, че съм селянин. Просто не мога да си обясня как може да обръщате внимание на тия плешиви маймуни. Извинявам се за плешиви, че май вече в някои държави е подсъдимо. Просто не го проумявам. Как може да ви пука какво ще каже някой или какво ще си помисли и затова няма да ходите да тренирате, защото някой ще ви се присмей. Запомни, никога няма да срещнеш хейтър, който се справя по-добре от теб в живота. Ама никога. Така че се стегнете. Погледнете се в огледалото и просто не позволявайте на никой, ама на никой да ви влезе под кожата. Спорта е здраве, позитивното мислене също. Айде, чао!